Било ли ви е интересно как наистина изглежда полезната бактерия, особено когато сте чули за това, че тя не се вижда с човешко око? На мен също ми е било интересно, поне при мен това е отговора. Предполага се, че ето тук в тази гъба, която е от филтъра, би трябвало вече да има доста полезна бактерия, тъй като виждате, че е доста зацапана. Затова ще извадим ето тук и я поставяме на микроскоп. Ето е гъбката. Слагаме тук.